Ало! Ще изпра камерата, скакай. Спирай камерата. Така. Някой ще трайхарди с тия офрейнките. О, да, да, да. Така. Здравейте в поредният епизод на Били Селяка. В момента съм се скиро с камбаната. А тук са нашите приятели от Пакта и XD. Пакт и XD, как сте? Добре ли се чувствате? Никой не казва. XD. И чувствам се и XD. Май. И XD е настроението. И XD. Така. Готови сме да те побия малко. При мене не е важно дали ще бия. Аз искам да кампя Хейзъл. Това е моят смисъл. Хейзъл ще те кампя. Хейзъл ще те кампя. Смисъл, принципно, ако беше Майнкрафт, трябваше да кажа, че ще я кампя на легло. Но принципно... Как кръщената игра? Добесил съм. Има човек до мен, добре. Камбаните звънят. Камбай! А теб те няма. Значи, и так да знаеш, ако ме фанеш, не ме убивай, аз ще кажа къде е Хейзъл за в размяна на моята добре, свобода. DPI-а ми е, DPI-а, между другото, моля... Ако двама човека не убивай мъжа. Спрете, наистина трябва да си оправя DPI-а, защото мишката ми в момента е антиконтипийняците. Мисъл, наистина, моля, чай да си оправя DPI-а. Така? Не, на 1800 DPI съм и е пак е зле. 1500, окей, okay, добре. Готов съм камбаните да зазвънят. О-о! Здравейте, сладурчета! Някой оправя... Чувам някой как пляска там на генератора. Борка! Здрасти! О-о-о! Ела бате! О-о-о, копеле! Виждам Хейзъл! Умри бе! Така, Хейзъл, никога не отивай в царевицата! Фак! Умри! Така. Панахме Хейзълши. Не, фак! Не мога да си пусна фенера, бе! Айде, защото не мога да си пусна фенера, бе! Ти си много скъпно Не! Ооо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 
Няма да те спаси! Много обичам тази игра! Здравей, Сведурче! Камбаните звъня! Борката, брат! Борката ме... Нема да бегаш, нема да бегаш, Сладурче, нема да бегаш. Никога не пускайте садист от люлин. Аз само качам на рана. Стига, бе, що има тук кука до мен, бе? Абе, знаете ли какво трябва да стане? Какво трябва да стане? Някой да звъне едно ужито, аз затварям. Не затваряш, не затваряш. Чай само да го убия. Пак! Иди си да го искам, да се освободиш сам. Не, маги, ти понеже много разбираш, не дай дай се. Напротив, това ще ме се... Ранено пиленце! Как се под куките ни фащат? Така. Къде е последното пиленце? Пили. Какво е това? Борката? Това е, пичове, пазарджишкия гений. Това е. Тука сме двама от отбор пазарджик. О!
Спри, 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 спри да спринтваш. Стой, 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 стой. Чакай, къде да спринт? Ама те са живи! Те двамата са живи! Оооо, вие сте шибаняци! Изключително подозрителен обиец тази игра. Така... Камбаните звънят, а вас нема да ви има. Ела, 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 ела. Така, виждам потенциал... Оооо, Осладур! Ох, мама ти мръс! Толкова сте слаби, че даже няма да заобиколя. Е така. Много обичам да съм убият човек. Обожавам. Така. Пилът. Виждам пиленце. Виждам пиленце. Али не сме оправили още генератор? Да, да, да. Няма проблеми. В смисъл, давайте ми повече точки. Аз искам да ви молествам. В смисъл. Аз наистина се забавлявам на играта и как ви наранявам. Защото знам... О! Някой вика горе! Защо викаш? О, някой вика! Защо? Ох, мама ти! Радо! Нема да бегаш, Радо! Радо! Ексди! Ела тука, Радко! Ела, Радко, тука да ти пръсна джигера аз на тебе! Ела, ела! Така е силно мотивиран днес. Така. За пръскане на джигери подобни. Няма никой? Та игра ми е. Тая игра я обичам. В смисъл, if you cannot embrace the fear, just... В смисъл, трябва просто да се кефите на това, в смисъл на жестокостта в играта. Не, къде човек, на мен направо ми влияе на нервите. И на мене, в смисъл, и влияе на съседите ми лошо. Къде сте сладурчета? Писи, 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 писи. Чувам нещо, Ексди. Чувам, чувам. Чада се съка гълъба, човек. Не слуша, не. Така, има един проблем. И проблемът е... че май-май знам... О, Борка... Борка! Борка! О, вате! Това беше пазарджишкия такова, как беше? Quantum Breaker, вате! Глей, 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 какво става? Няма мое прави! Мали. Много си далече! Извиняй. Така, така. Защо сте толкова? Сърпрайз! Затова си купувате готини слушалки, пичове, за да може Борката да го чувате, все едно е пред вас в стаята. Така. И в момента сме... В смисъл, аз го чух как клипа. Така, Борка! Да. Борка! Къде си, Борка? О, някой помпа генератора, бата! Като ги гледам тия генератори, знаете ли за какво се сещам? За четиритактов пичко генеричкатор. Между другото, писал... Япак! Четиритактов пичко генеричкатор. Горе-долу на това мязат, смисъл, всичките тия бутала, на това ми прилича, смисъл. Tell me there down in the comments below. В смисъл, да, 4 пъти below. Тъй, я да видим. Бате, как ще ти пръсна газа? Пак си горе! Борка! Борка! Къде си, Борка? Игъл, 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 игъл,
We go. Ти заслужаваш мазето, копале. Нуба, нуба е ти. Така, така, не съм крипи килъра. О! Never mess with the Lulin boys. Never mess with the Lulin boys. И благодаря ви за участието, наистина. Съжалявам, че бях толкова лейм. В смисъл, имах много адвантидж, но мисля, че в момента можем да... В момента можем да... Някой друг може да бъде килъра, а аз да бъда в ролята на човека, който получава такъв anal incest. Така че ще видим в... Може би следващото видео или някакъв такъв сиквел в същия епизод, но благодаря ви за това, драги ми обесници. Аз бях Noob Cleaver. Тук видяхме Hazel Girl, видяхме Борката. Само Hazel, добре. Hazel Boy. Амен, даже няма споменеш. Lyric, That Boy Lyric. Thank you, bro. Subscribe. И хоста на разговора. Shadow Spec, както знаете. Пакта, EXD, Troll More, Like More, Give Us More. Благодаря, дайте на дебелия и до следващия епизод.